Ще продължим с една промяна, която Здравното министерство предлага. Вендинг машини за лекарства да се поставят и извън аптеките и дрогериите, за да бъде решен проблемът с достъпа до медикаменти в малките селища. Това предлагат от ведомството. Идеята е машините да могат да бъдат поставени в различни селища в дадена област и отдалечени от аптеката, но под нейн контрол. Какво е мнението на фармацевтите обаче? Ще разберем сега от Благой Бекриев. Благо, здравей! Здравейте от Пловдив. Преди да започнем разговора с Димитрия Стайкова, която е председател на регионалната фармацевтична колегия в Пловдив, нека да посочим мотивите на Здравното министерство за това предложение. Един от тях е това да се осигури достъп на хората от малките и отдалечени населени места до лекарства. Автоматите могат да бъдат поставени извън аптеката или дрогерията, само в рамките на административната област, в която се намира съответната аптека. С цел осъществяване на по-добър контрол по отношение на този вид продажба е предвиден регистрационен режим на автоматите, органът, който ще следи, това са регионалните здравни инспекции. Вендинг автоматите биха решили проблема с достъпа до лекарствени продукти в малките населени места, които не са икономически атрактивни за разкриване на аптека. Сега към разговора с госпожа Стойкова. Здравейте! Как фармацевтичната колегия гледа на това предложение на Здравното министерство и крие ли риск този вид продажба на медикаменти по този начин? Целият фармацевтичен съюз в България и в частност регионална фармацевтична колегия Пловдив ще дадем своето отрицателно становище на, така, на това нормативно предложение и разбира се ще се аргументираме. Тези автомати няма да осигурят достъп на хората в малките населени места до необходимите им лекарства. Поне до сега, тъй като това е разрешена практика, но само на територията на аптеката, която има такъв автомат, се отпускат само някои от позициите, които са без лекарско предписание и които са за спешни нужди. Така че по този начин, без да видим списъка на министъра на здравеопазването, с какви лекарства ще оперират тези автомати, не мисля, че достъпът до необходимите лекарства на населението ще бъде решен. Защото тези хора, които са в малки населени места, са възрастни пациенти, които имат нужда от комплексна грижа. И основният наш аргумент е този, че аптеката е здравно заведение и че медицината и фармацията в съвместната си работа се грижат за благото на пациента. Съжалявам, но моите колеги фармацевти в цяла България са добре обучени и през цялото време на осъществяване на своята дейност осъществяват здравни грижи. Това не знам как би се реализирало от автомат. Смятате ли, че ще има ефективен контрол върху тези автомати? Не мисля, че ще има ефективен контрол. Първият голям проблем е, че собственик на тези автомати ще бъде отново собственик на аптека и че те могат да бъдат поставени не само в малките населени места, където няма аптека. За всички зрители искам да кажа, че от месец август миналата година и още повече от януари тази година има методика за финансиране на аптеки в труднодостъпни региони, отдалечени региони, там където няма други аптеки, изпълняващи дейност по линия на Националната здравноосигурителна каса и резултатите вече са на лице. Има открити аптеки в Богутево, Смолянска област, в Огняново, Благоевградска област, аптека от Варна се мести в община Ветрино, където досега изобщо в общината не е имало аптека. Така че на лице е програма, която се финансира от държавния бюджет през бюджета на Националната здравноосигурителна каса и тя тръгна да работи. Има открити единоношни аптеки по тази програма в областни градове, където до сега не е имало такива. Е, ако ще конкурираме с автомати тези добри практики и достъп на хората до истински аптеки, аз мисля, че това е просто една поредна либерална идея. Смятате ли, че тези автомати ще създадат нелоялни търговски практики? Да, точно за това говоря. Ако и стимулираме да има денонощна аптека в града и тя да работи с целия диапазон лекарствени продукти, а в същото време има автомати, които отнемат от хората, които имат спешна нужда от лекарства, то тогава защо правим в целия този труд за финансиране на аптеки? И освен това сме изключително притеснени за достъпа до тези автомати, включително и с лекарствени продукти без лекарско предписание могат да се получат неприятни странични действия или злоупотреби и особено ни притеснява достъпа на деца до тези автомати. Благодарим на Благоя Бекриев за тази информация.